Денис, даш ли с мен във водата? Какви са тези балончета? Какви бяха тези балончета? Ядох чили, но едва ли е това. Ами погледни си краката или място, където трябва да бъдат те и ще видиш. Да, точно това си мислих, че ще направиш. Как ще... Чакай. Говори в лявото ухо. От писъка ти не мога да чувам с дясното. Добре. Как точно ще излезем от басейна, без да забележат? Мисля, че знам как. Хей, момичета! Да? Не ти, Джейсън! Чух фотогледаджията да идва. Адиос! Оревуар! Дим да ме няма. Арведерчи! Автовиста, беби! Аз отивам до тоалетната. До тоалетната. Еха, добра си. О, благодаря! Сега, да излизаме от басейна преди да са ни взели за нов вид пол. Първо да изсъхнем. Хайде, да изчезваме. Чакай. Хе, май ще се позабавляваме до вечерта с Джейк. Добре, че пак дойдохме. Деми! Идвам! Тук ли се спим? Не знам. Може би да. Аз взимам брунетката, а ти другата русалка. Окей, брато.